тълковете на маврите, благовестността на саксите, вечерта на лъвовете и благовестността на пирот сак. И нека това ново семейство още ги се крия. От шаферите за младото семейство. След домовете и от всички гости поздравяват младото семейство, техните родини, домовете, нека са живи здрави. Браво, колеги, благодаря ви много. Сега умоляваме всички гости да се седнат от местата. Уважаеми дами и господа, по стар българо-ромски обичай, младото семейство се посреща с пита, сол и мед. Нека сега умоляваме майката на младоженека, колеги малко по нещо като фон тракийско, каквото пожелате вие. Умоляваме сега майката на младоженека, ако обича, Асия. Извиква се Асия. И така, уважаеми млади, скъпи гости, по стар българо-ромски обичай младото семейство се посреща с пита, сол и мед. Нека сега майката на младоженека да чупи две хапки от питата. Да ги натопи първо в солта. Както хляба и солта са неразделни, така да бъде тяхната неразделност. Ами, дай Боже! Браво! Браво, браво! И така, ако виждаш, Асия, още две хапки отчупи от питата, да топи ги в меда, да ги посладиш живота им. Айде, сърди си, браво! И нека това младо семейство да ги закрия от техните родители, от всички уважавани гости, от целият персонал, от оркестър Кристани, оркестър Матрица и от всички гости. Сега, още две хапки, ако обичаш, само за гумовете. В меда. Поднеси на гумовете само в меда. И посладиш живота, защото те са изпитали соленото. Браво, Борчо! И така, сега, уважаеми дами и господа, дойде на кома, ако вижда сега кома, да отвори пеливото шампанско. Айде го ме пукай, боете! Пукай го ме! Браво, аплодисменти! И даде почашна лице. Лего го ме, ти го можеш най-добре. Лего го ме. Още малко гуме! Още малко! Лего ме! Браво! Сега, ако вижда сега, сервитора, поднеси на гумовете на младото семейство. Наздравете се с младото семейство. На здраве! Пепи! Сега, скъпи младоженци, искаме да ви кажем, който ще изпие виното, булката или младоженика, той или тя ще го пада в къщата. Айде, Борине! Айде, Шамотря! Браво! И виното се пие до дъно, помогете! До дъно! Браво! Чакай малко само да питаме какво беше виното на вкус. Куме, какво беше виното на вкус? Броиме до 10 и готиво на малото семейство. Готиво!
ако вижда сега кумовете. Ако виждат кумовете, яко ме покажи как се прави истинско дърчиво на младото семейство. Аплодисменти на младото семейство и за кумовете. И така, малко внимание, уважаеми дами и господа. А младите кумове, я покажи сега да видим. Айде, Боборчо! Дърчиво! Браво! Сега, искаме да ви кажем, ако вижда сега всички младежи, за младото семейство, пултата има желание да извърви букета и който пръв ще хване букета, той или тя ще година. Ако виждат всички младоженци, младежи, айде права. Колеги, нещо като денс. Денс, нещо, денс. Айде сега да видим пулката. Едно! И да питаме само името. Мисля, че е Боби, нали? Той ще е най-новия младоженен за тази година. Макар, че е млад. Сега продължаваме да видим от момичетата. Също, колеги, денс. Методи ли беше? Браво, Методи, честито! Тук бе съкена, това бреш, о него младоженцо. Нека сега да дължим отново младото семейство. Ей Шугар, английско като Фолтън, Англия. Ако вижда сега младоженците, излива се един много голям самурайски меч. От 2 метра и 50 санти. Фонд, колеги, Англия. Разберете се между вас двамата. Още има. По-бързо. Айде, Волкие! Виж колко тортички има. Браво, още! Сега го вижда Пеби. Айде, Пеби, твоя
Yeah.